Паметник чешма Свети Георги Победоносец, София. Паметникът чешма Свети Георги Победоносец се намира в градинка пред църквата Света София в София. Скулптурата изобразява свети великомъченик Георги във военни доспехи, вдигнал дясната си ръка, за да убие змея с копието си. Тя е създадена през 1935 година от известният български скулптор Мина Иванов, който е брат на един от най-успешните столични кметове Иван Иванов. Той създава много малки пластики от бронз, мрамор и гипс, голи тела, торсове, глави, анималистика. Рисува български пейзажи. След 1944 година изработва произведения от кован метал, желязо, мед, сребро, в народна стилистика, сахани, подноси, ташчета, свещници и други, намиращи се днес в музеи в България и частни колекции в чужбина. Работи като скулптор в Министерството на народното просвещение и в Етнографския музей, уредник на отдел Златарство. В близост до създадената от Мина Иванов чешма е и една от най-значимите архитектурни ценности, запазени от ранното християнско развитие на Югоизточна Европа със световно значение – църквата Света София. През IV век на мястото на Света София са издигнати последователно поне 4 по-малки християнски храмове, предхождащи днешната сграда. Съгласно това становище, първият раннохристиянски храм е Мартирий, издигнат в съществувалото от по-рано гробище източно от източната порта на Сердика. Изглежда тази първа сграда е построена или преустроена непосредствено след Миланския едикт, като откритата в нея олтарна маса е приблизително датирана към средата на IV век. Голяма част от изследователите на църквата Света София през 20 век се съгласяват с заключенията, че тя може да е построена в средата на V век при император Маркиан или при Лъв I Тракиец, като е възможно поне в някои свои части да повтаря плана на предходна сграда. Църквата е засегната в края на V век от предполагаеми следващи нападения, възможно на прабългари и славяни, и претърпява строителни поправки около средата на VI век при император Юстиниан I. Подобно на Света София в Цариград, и тя е посветена на Божията премъдрост, едно от имената на младия Исус Христос. Първото историческо свидетелство за името на Света София е сравнително късно. Приписка в Евангелие от 1329 година, като също през 14 век името започва да се използва и за града. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 година от Сдружение Карпе Дием.